Здравейте! Вие сте с предаването за икономика и финанси по Нова Нюс Ревизия. Аз съм Йордан Барзаков. Днес е време да си поговорим за банки. Така наречената кръвоносна система на всяка икономика, особено на европейската, която е именно банкоцентрична. Тоест, че почти всичкото бизнес финансиране минава през тях. Тогава какви са проблемите, какви са решенията и какво е бъдещето? Време е да разберем повече, време е за ревизия. Дами и господа, българските банки изглежда се справят добре. Последните данни на Българската народна банка, които излязоха буквално преди дни, показват, че за последното 3 месечие до края на септември увеличението на кредитите за домакинствата е с 2,3 милиарда лева или с над 5%. И това според Централната банка е основен принос за нарастването на брутния кредитен портфейл на банковата система за 3-месечна база с 2 милиарда и 400 милиона лева до, забележете, 106 милиарда лева. В същото време, кредитите за нефинансовите предприятия се увеличават с почти 300 милиона лева, тези за сектор държавно управление с 37 милиона лева, а за другите финансови предприятия намаляват с 231 милиона лева. Активното кредитиране на домакинствата, както по отношение на жилищните, така и на потребителските кредити, продължава да бъде основен двигател за добрите резултати на банковата система в страната. Активите на банковата система нарастват с нови 4 милиарда лева за 3 месечието, и с малко над 17 милиарда лева за година, като в края на септември достигат забележителните за нашата икономика 182 милиарда лева. Запазва се трендът, който държи на челни места по активи банки с чуждестранни майки, макар че в топ 5 има и българска, чийто представител ще бъде гост в студиото ни днес – Първа инвестиционна банка. Трябва да се отбележи, че от топ 10 на системата изпада Държавната българска банка за развитие, която продължава да свива своите активи на фона на разрастването на търговските конкуренти. Това са сухите числа. Какво обаче се крие зад тях, ще разберем сега. И така, в студиото на ревизия вече е Христо Христов, менеджер корпоративни комуникации в Първа инвестиционна банка. Здравейте и благодаря, че приехте поканата. Здравейте. Господин Христов, нашите зрители чуха в началото на това предаване данните от последния доклад на БНБ за състоянието на банковата система. Впечатление прави се по-увеличава с печалба на банките. За последните няколко години имаме близо 100% увеличение. На какво се дължи това изключително добро състояние на банковата система в страната? Банковата система е изключително добре капитализирана и ликвидна и изключително добре управлявана, според мен лично. Преминахме през различни процеси през последните 20-30 години в страната, които бяха много динамични. И самите банки си извадиха изводи от тях, направиха стратегиите за развитие и виждаме в момента, нали, плодовете на целия този труд, който полагат. Това е едната страна неща. Само че хората, които следят новините от сектора през последните години, ще кажат, това огромно ще се от тази печалба се дължи до голяма степен и на все по-увеличаващите се такси от страна на всички банкови играчи в търговския сектор. Защо банките продължават да вдигат такси по всякакъв вид услуги през последните години, при положение, че очевидно няма проблем? Очевидно, да, няма проблем. Но това се дължи и на съпътстващи разходи, които правят банките. И от гледна точка на инвестиция в инфраструктура, от гледна точка на дигитализация. Ето имаме ръст на средната работна заплата, който не спира последните години. Това всъщност отново засяга и банките, тъй като и хората, работещи в банките, също увеличават своите заплати. Така че основното перо, тук може би така да го формулираме по-добре за зрителите, инвестициите, които правят банките, в дигитализация, в това да бъдат много по-достъпни, да предоставят много по-голям спектър от услуги и възможности, които да потребяват. За дигитализацията ще поговорим след малко. Само да завършим темата с състоянието на системата. Говорихме за изключителната ликвидност на банковата система в България, т.е. за нашите зрители. Банките имат свободни пари, които могат да раздават под формата на кредити. За последното 3 месеца до края на септември увеличението на кредитите на домакинствата е с 2,3 милиарда лева. Въпросът, господин Христов, е следния. Надуват ли банките имотен балон? За да приключим темата с имотите, че беше изговорено доста по нея. Банките не, как да кажа така, не са тези, които могат да надуват имотен балон. Те са функция на търсенето и предлагането на имотите.
подпомагат на хората, които търсят имоти, да имат финансовата възможност да си закупят имот. И тук имаме следния момент. Едно много така силно платежоспособно търсене от страна на хората. Както споменах, заплатите се вдигат, средната работна заплата вече е около 1800 лева, като тя варира в различните области на страната, но нека погледнем примерно минималната работна заплата, която тя е еднаква за всички области. От 1 януари ще стане 1077 лева. Едни, да кажем, 6 години назад тя беше на, точно на половината. 500 и няколко, не мога да се сети точно числото. Примерно 10 години по-назад беше около 340. Виждате, доходите на хората растат. Имаме една рекордно ниска безработица, почти на санитарният минимум, което около 4,2%, като и прогнозите са, тя се запази на тези нива през следващите години. Така че имаме и търсене на кадри на пазара на труда, което пък води и до по-високо възнаграждение. Така че хората имат достатъчно в момента финансов ресурс и средства, с които разполагат, за да ги насочат към неща, които те желаят да потребяват. Било то собствено жилище, било то почивки, било то закупуване на други. Последният ви отговор е интересен. От гледна точка на лихвите обаче, ипотечните кредити държат изключително ниски нива на лихви в сравнение с потребителските и с бизнес кредитите. Въпросът е следния. А защо този път нямахме толкова пряка трансмисия от страна на високите лихви на Европейската централна банка и еврозоната към България? Ние останахме с ниски ипотечни лихви. Защото в голямата степен банковата система е много добре капитализирана. Съответно, има и изключително много свободен ресурс. Видяхме, почти нулеви лихви по депозитите, но депозитите продължаваха да растат. Просто има достатъчно средства, които са на по-ниска цена, съответно и банките могат да предложат кредити на по-ниска цена. Господин Христов, продава ли се Първа инвестиционна банка? Задавам ви въпрос, защото имаше медийни публикации през последните месеци по тази тема. Разбираме, че банката е публично дружество и че има процедури, по които това ще мине, но нека да стане ясно за нашите зрители как трябва да разбере пазара, че една банка се продава, ако се продава? Да, както споменахте, Първа инвестиционна банка е публична компания и съответно следва изцяло закона от гледна точка на разкриване на подобен тип информация. Има официални източници и канали, по които такава информация ще бъде разкрита, ако изобщо има такава информация. И докато това не е, как да кажа, факт по този канал, всичко друго, което се говори, е в сферата на спекулациите. Като официални източници и канали, може да погледнем примерно сайта на Комисията за финансов надзор, сайта на Българската фондова борса, сайта на самата банка. Така че ние сме изключително отворени, комуникативни, правили сме и срещи с миноритарни акционери. Всичко останало е сферата на спекулациите. Задам ви този въпрос, защото е предвестник към следващия, който е може би важен не само за нашия пазар и за европейския. Ще продължи ли процеса на консолидиране, на окрупняване на банковия сектор, в който се създават едни мегабанки, които стават доста по-конкурентни на световния пазар? Говорим най-вече конкуренция с САЩ и с Китай. Изглежда, че европейския пазар е изключително раздробен на доста по-малки играчи, които няма шанс да се справят с големите инвестиционни банки, особено отвъд океана и на изток. В своята същност си е разглобен, тъй като Европейския съюз се съставя от 28 страни, които са с различни икономики и върви процес по интеграция и еврозона и така нататък. Така че от тази гледна точка е много по-раздробен от гледна точка на американския пазар. Процес на консолидация е, как да кажа, нещо естествено, което се случва от гледна точка на това, че той може да доведе до икономии от мащаба на по-големите и банки, и компании в това число, до по-високи инвестиции в развойна дейност, в иновации, в дигитализация, в каквито и да било други насоки. Така че този процес, според мен, е естествен на фона на
цялостната ни на световна икономика и на обвързаността и вече. Господин Христо, преди 10 години в Литва беше създадена една финтех компания, Revolut, която промени доста сериозно сектора, въпреки че все още не е пълнокръвна банкова институция, каквито са другите в Европа. Конкуренцията на този еднорог обаче като че ли накара старите банкови играчи да инвестират все повече в дигитализация, все повече в бързи и умни решения, с които да бъдат все по-близо до хората си. На къде се развива сектора от днес нататък? 2024 година имаме доста неща, които приближиха банките до хората, но доколкото разбирам, предстоят още неща. Винаги предстоят неща, тъй като развитието не стига до една точка и не спира. Revolut, как да кажеш, беше интересно начало, може би така обединяващо именно това изоставане в по-големия консерватизъм на някои международни банкови институции. И всички вървят все повече и повече към дигитализация. Дори някои от международните банки закупиха такива по-малки компании. Имам финтех компании, за да използват тяхното ноу-хау, за да ги вградят в своята дейност, така че да бъдат максимално близко до хората, максимално полезни до хората и максимално да им дават това, което имат нужда в съвременния свят, който е изключително много по-динамичен от този, който беше преди 10 години, преди 20, преди 50. И все пак банковата система, не само в България, в Европа, в света, остава силно консервативна. Може би така трябва да бъде, защото все пак говорим за управлението на нашите пари. Кое е обаче онова, което ще я запази в конкуренция с точно този тип нови финансови инструменти, нови финансови технологични компании, които разчитат изключително много на технологията? Особено когато говорим в ситуация в Европа, в която така нареченият доклад в Драги се появи и ни каза, че банково ориентираната икономика на Европа трябва да се ориентира повече към други инвестиционни решения или просто банките да станат част от инвестиционния свят. Има ли бъдеще пред банките в света на технологиите и в света на стартъпите? Това е един интересен въпрос, който има няколко различни аспекта. Първото, вие споменахте, че банките са малко по-консервативни, което е хубаво. За мен лично това е балансът на нещата. Трябва да има някаква определена доза консервативност в как да кажа, желанието и емоционалното желание, когато имаме някакъв тип дигитално решение, то веднага да бъде пуснато. Първо трябва да видим то дали работи, как работи и какво е неговото влияние. Тук идва, нали, точно консервативността на банките, че те не се впускат веднага в първите решения, които биха били страхотни, невероятни, нали, а искат да видят какво ще се случи, как ще се развият, как те ще се нагодят, как те ще паснат на законодателната рамка, защото между банките и такъв тип финтех компании има една огромна разлика и това е, че банките са изключително много регулирани. Те се подчинят на много по-строги законодателства, отколкото финтех компаниите. Там има относително много по-голяма свобода и затова и самият Драги в доклада се посочваше именно тази тежест, регулаторна тежест, която трябва да бъде малко разхлабена, за да може да тръгне европейската икономика малко повече към иновациите, към разработването им, към внедряването им, да се забърза просто този процес. Накрая, нека поговорим малко за банката, в която вие работите. Доколкото помня от последния доклад, Първа инвестиционна банка е петата системна най-голяма банка в страната. След няколко години, преди няколко години, когато имаше проблеми, тежкият стрес тест от 2016 на година на Европейска централна банка намери капиталова дупка. Тя е запълнена благодарение на Българска банка за развитие. Днес банката, Първа инвестиционна банка, се развива доста добре. Как се става петият най-голям играч при положение, че пазара е пълен с банки, с майки от Западна Европа? Тук бих ви казал благодаря за въпроса, тъй като това някакси винаги остава така на по-заден план. Това как един местен
играч, една местна банка, може да се развива и да бъде достатъчно конкурентоспособна и на други, които са с много по-голяма, как да кажа, с много по-голямо ноу-хау, част от много по-големи финансови групи. Ами, с иновации. Ние сме една от най-иновативните банки в България. Ние първи въведохме безконтактните плащания. Така че много неща, които се случиха, ние бяхме в основата на тяхното въвеждане, които днес вече те са регулярни. Изключително голяма работа с изключително голям експертен потенциал на хората, които работят в банката, с визия, ясна визия какво искаме да постигнем, къде искаме да бъдем и как да стигнем, да извървим пътя, да стигнем до там. Накрая няма как да не ви питам. Предстои влизане на България в еврозоната. Надяваме се да бъде от началото на януари на 26-та година, дори да не бъде, ще бъде в следващите няколко години. На първо място, готова ли е българската банкова система за трансформацията, за преминаването към евровата система? И въобще какво е мнението на хората в сектора, в този случай ваши за еврото и еврозоната? Знаете защо ви задам въпрос? Има изключително брожение в обществото по темата. Банковата система е готова. Тя не е спирала да се подготви и да върви пътя към еврото, откакто влязахме в ERM2 механизма. Правим всичко, което се изисква и е заложено в плана за присъединяване на страната ни към еврозоната. Работим, инвестираме изключително много и в инфраструктура, за да може веднага, когато това се случи, и на следващия ден всичко трябва да работи. Да няма сътресение за хората. Всичко да бъде максимално упростено и лесно като процес. Така че работим активно в тази посока и сме изключително подготвени. А еврозоната ще ни даде много по-добри позиции, много по-добра сила за самата и за страната, и за икономиката ни, като по-големи възможности за бизнеса от тук и за нас самите, които сме партньор на бизнеса. Добре, много ви благодаря. На гости ни беше Христо Христов, мениджър корпоративни комуникации в Първа инвестиционна банка. Говорихме си за състоянието на банковата система, за печалбата на банките, изключително високите такси, които бяха въведени през последните години и разбрахте от нашия гост каква е причината за това. Чухте, че банковата система е готова за еврото и за еврозоната. Остава готови да бъдат политиците и българската икономика.